Hello. Hello. Да бе, ма, знаеш как се бъркам от отделя с бутоните, човек, това не е истина. Не знам как се правиха с мисля. Ох, майка ти мръс. Чакай да свана бутоните, ти ще виж. Мърша, майка ти мръс. Абе, йо, вземи това комбо. Смутаняк. Аде, биги, биги малко, че я ги разтруши. Бой! Я ти изведал кот. Грозно за бе! Не да ще кажа. Дай живот. Хелио, здрасти, бе. Кратос. Всеки, че ти сяли се прибираш, че. Save me now, as you once saved me from Atlas. And I promise to repay you in full. If you wish to repay me, tell me where I can find the Flame of Olympus. Flame? You will never defeat Zeus, Spartan. You will forfeit your life in trying. Of all the lives you should worry about, Helios, mine is not one of them. Feel the power of the sun! Оле-оле, какво спрещате си? Айде де! Айде, ма! Не! Где? Нали вижда ярката? Айде, дръж ръката, де. Дръж я, де! Гле, колко тъп. Аде, де! Гле. О, фак. Не. Не. О, колко е смотано. Макът си свикнал с другите игри.
Ай, са вземи това в главата с мотана. Та глава ще ми трябва. Wait, wait! I can tell you that to destroy Zeus, you must step into the flame to receive its power. You lie, Helios! Hephaestus told me the flame kills all who touch it. And you believe him? That freak has fallen from the graces of Olympus! That is exactly why I believe him. My death will not lead you to Zeus. That is where you are wrong. О, даде. Да, така глава, че не е нужна. Как да не му махам главата? Нали трябва да си света? Знам бе, добри. Знам, че не можеш да ме гледаш. Благодаря. The head of Helios was savagely earned. Its gaze will light your way. Споко. Цико, гледай и в КБ, няма проблем. Домъчняло ли ти е как си псувам? Нема се забави споко. Толко ти кажа, че тук съм решила платината да взема, ти сега няма, ама гледаш. Какво ще кажеш? Ще помагаш ли? Ами тя ми е изпълнена на 50%. Имам 6 трофея само ли. Не съм взела какво там. И те най-гадните, де. Ма ще ги помъча. Боже, някакъв във Фейсбук ми пише, търси си жена. Играя. Кога съм... Оле, не мога да свикна с тая камера, човек. Чакай, че малко ми е още странно, че ми се върти камерата. Трябва да запаметявам тук, да мога после да се връщам за... А! Ко са... Ага. Йосефче беше. Тия Наполи и Милан направиха бахти матч. Тук беше някакво гадно. Добре. Тяжки.
пробвам с това. Е, майка ти мръсна, не мога с това да отрепа. О, фак, тук е отврат. Какво спреш, какво е? Аз майка да ще я бъдам. Колко такива трябва за слепа 50? Ох, майко, аз до тук да съм заслепила 10. Чакай да проверя. Аде. Така. Цеко, подготви ли се за гледанка? Или то няма? Сто енемита трябва да заслепя. И сто слъка да изгора. Мъка. Не, мрът от тази глава. Или само трябва да ги заслепа поведнъж ли? Не мога да разбера. Трябва да ги убивани. Айде, паднах в дупката, тук крилата трябваше да пусна. Майка му и прасе. Адема, гледай.
Ма, пусни шибаните крила, бе! Аз съм забравил. Еми, не ста. Нещо друго ли трябва да направя тук? Съм забравил. Няма брат, това. Нагоре няма. О, майко мио. Сега ще съм рев дупка ли? О, не! Е, как сега ще стане тази работа? Секо! Ма защо не си пускаш шибаните крило? Ииии, за малко. Е, ми стъпи. Оле, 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 гледай къде се закотвих си. Това не е нормално. Това аз не мога да скоча в дуб... извън дупката. Гле. Маля, аз съм забравила на тази игра всичко, човек. Как се прави? Такива трапове не са ме оплашили на мен. Майка ти мръсна! Що разсипала, бе? Е, аз сега наново го починах, в смисъл. Наново починах играта. Kratos! It's getting close! I told you, I cannot help you. But you're the only one who can. I know it. I trust you. Минако бе, как ще не мога? Въпросът ми е да свикна с бутоните, че от де е кръг, че се натискам тук да бягам, да таковам, то страшно. Е, това са тук ще умра много. Къде лети между тия неща нагоре-надолу? Точно, Dark Souls, Bloodborne, всичко е. Аде, ма! Аде, де! Ах, майка ти! Как се правиха тия птици, е? Аде, ма! Айде изкачи от тук си няколко гада. Моля, ще ви стъпала! Ще се приближава и смотам.
Кой държува спота? Трябва да го драсти с тия ногти. Ох, майка ви мръсна, аз на Восьо! А, да не умря ли, бе? Какво ми се криеш? Ай, покажи се, мърша. То сейф нямам. Аз докъде съм стигнала? Chain of balance. Това не съм го минавал.
Ама аз тук сега не мога да ги мина по неща. Сега много ще мръ. Аз тук не мога да минавам. Нагоре. Уродно, да. Не. А! Отвратително. Уродно. Нагоре. Много се засили. Ау! Не виждам. Не! Не, де! Фак! Ох, не мога го май да минаха. Минал го дръжка. Минал го. Кой държва е? Зентон ме в главата! Покоса по-тъкно. Сега ще слепя отделно. Ау, отврате, това е отвратително ниво. Ай сега, търчи. Аде, че почва да пада. Наляво ме! Ах, Милено! А да засили се, бе! А, бе! Кво стана? Как се засилваше тука? Майка ти мръсна! Не забравила съм човеко. Аде! А, паднах. Как се засилваше на тия R1? Аде. Неля, бързо. Ма защо пада, бе? Майка ти мръсна! Абе, тая игра, базика ли си с мен? Как ще не мога да мина? Аз съм е минавала вече. И то на две трудности съм е минавала. Абе, тръгни ти сега да играеш, когато... Нито камера се върти, нито нищо, човек. Нищо преди. Глей! Ами, натискам хикса и пада! Защо? Глей! Е, добре, аз да не съм обърнала нещо това, бе, деба. Контролите. Нали с хикса скачаш, бе, смотан?
Тук не може. Откъде да мина? Откъде да мина, бе? Къде отиде, ме? Не. О, фак. Това ще му довърши вече. Аз докато се усета как се... Не! Аде, тука си. А тук има нещо скрито. Защо не го виждам с сандъка? Аде, бърз. Благодаря. Добре. Как става тая работа? Оле, пак такова. На! Тук също са претрепни, не мога това да го мина. Но тук ще умра. О, майко, мило, какво ти е главата ми нещо. Ей, колко голяма дупка и не... Тени. Ау! Фак! Един дупка. Чак по първия път го минах това. Ужас! То на три удара ми смъкна сума живот. Цеко, забавляваш ли се на моето нещастие? Право натискам кръкче нещо. Ау, ужас, как се бърка на ова гадно така. Като не бъде бълзичката, че като пи едно псориче. Чудих се какво да играя и реших, че трябва тази игра да взема да я изиграя. Нали така? Скачай! А, тук има скрито! Още един. Не съм събрала и тия на Минотавъра рогата. Добре, а как се засилваше с това? Юху! Не може. А, даде! И отврат. О, това са назад трябва. От
тук този слон е с обувките, ще го гона. Какъв беше? Не Хелиос, не Хермес. Оле, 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 починахме ли бе? Ма починахме ли бе? Май сега ще ви си вива бе. Не, не, комбо. Идете григани. Ауа. Не! Ау, ще ми щупят това. Ево първи гигано. Лайси! Той е мой любим гигант. Ще пуснала. Това го чупиха човек. Аз докато усета побеше. Я, какво си занимал? Те ти гигани ще го бутнат обаче. Късно, късно, чадо се усети, какво трябва да правиш тук. Бой, ле. Унима стройте, че мърши. Дай да ги убия, като не ги виждам. Мале ще ви разно замърши. Бой, бе! Не! Не! Ох, майка ви мръсна аз на вас. Питки майка. Сай ти, ела! Те, ела, нема тутрепа. Ела. Аде! Ящи то огън. Не, ще ми го бутнете! Тука, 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 че ми бутате това! Не! А, фак! Майка ви мръсна! Няма да ми го бутате! Так му стигна до тук! Не, оп! Ах, пак да ви бия! Мале ще ви смажа. Мърши! Аре, мрете, ле! Гледай го, пато, как ме кове отгоре, ле! Ай! Смутаньо! Пагилет, бегич. Здрасти, ле. Хермес. Пич. Взем пупите. Теко да не заспа, нито пишеш, нито нещо казваш. Kratos, where are you off to today? Kill any family members lately? Oh, that's right.
You're off to kill your father, Zeus. Won't happen. Can't happen. Kratos is on a fool's errand. Again. Never, never learn. Never, never change. Kratos the fool who killed his own blood. Kratos the fool among mortals and gods. Forever, ever cursed. Forever, ever doomed. Consumed by vengeance to his last breath. The Spartan lights the way to dusty death. Иди до какво стримва, добре. Стримва за нея. Какво? А! Е, да. Деца играе. Защо не ми дава редно? Разбира. Оба. Теди до квест се познали. The Flame of Olympus. И то ние оня ден щяхме да играем мато в къщи, нали хора? Аз не съм влизала в Дискорд. У нас хора морал, аз не мога да такова, пък то като не съм сама, няма как на нития квестове да ги играем, защото трябва да гледам, да слушам неща. Pandora's Box. Не, възмете, мама, да направя. What is the meaning of this? Your eyes do not deceive you, Kratos. It is the same Та, Атина, най-голямата, да не казвам това. I released those powers when I killed Ares. И аз му казах, бе, той като ме пита, ще играем, ще правим ли там квест, аз му казах не, защото вкъщи ми дойдоха гости. Той знаеш, а? Мисля, той нали, може би, защото предния ден бяхме говорили, нали? А пък аз не знаех просто, че ще имам гости, в смисъл, то дойдоха, нали, в последствие. Не знам какво е, смисъл, няма значение, няма. Ще да се сърдиш. Защото понякога не зависи изцяло от това. Да, бе. Аз съм спокойна, не плачкам, че с теб си играеме тук. Creators. И до къде стигна на тази игра, by the way, до това? С мелодията, тън. Той аз като си не там, ще право ще спръща. Направо ще викам комшията да го минава. Първият път, когато я превъртях тази игра, бях зациклила 1-2 дни на него и той дойде от първият път го мина. Късмете на начинаещи.
Да бе, той го мина. Ще аз събера малко тук зеленки. Синички, ще пусна картините. Оф, в това кръгче само го натискам, човек. Не насам, Мигденка, не насам, не тук. Пускай това. Няма да ги чета тия неща, защото съм ги чела. Ох, много е гарно камерата, като не ти се движи. Ясно, ой, два. Ададе. Ададе, че Хермес не може да активира, ако не ги отворим тези картини. А, фак! Върта се като... Де? Ооо, не е истина. Овче си направи сейфче. Паловник. You may have brute force, but you lack speed. И вид тук мърша. You've been lucky in battle, Spartan, but your luck ends today. Правя на огумен. Ме ще бутнем, бе. Бе, тук е смотан. Серено ли беше на дълга? Да? Аде, ма! Кажи ви, що е слово. Ау, фак, тук си я. Аде. Брех, какво трябва да правя. Уж съм на... На каква трудно съм, бе? Нормално.